Продължаваме с една доста любопитна тема. Министерството на икономиката съобщиха, че са регистрирани две находища на злато и сребро. Едното се оказва, че е в Ракитово, а другото в Трън. Сега тук в студиото мои гости са доцент доктор Емил Минев и професор Вълко Гергелчев. Добро утро казвам на вас. Преди да започнем разговори, да покажем тези наистина интересни карти, къде има всъщност злато, сребро, всичките находища, цялото богатство на България. Предлагам сега да включим по телефона Димитър Димитров, който е вице-президент на Euromax Resources, фирмата, която проучва терените, за които вече ви споменах, Ракитово и Трън. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Добро утро! Първо да кажем какво открихте в Трън и Ракитово. Какво има там? Значи ние провеждаме геоложки проучвания в двете площи в продължение на около 7 години, като до сега получените резултати са обнадеждаващи за наличие на промишлени натрупвания на злато и сребро. 100 тона злато в Трън, нали така, и 7 в Ракитово? Да, 100 тона злато Трън, 100 тона злато в Трън и 7 тона злато в Ракитово. Като все пак това са предварителни данни. Ние в момента довършваме геологопроучвателните работи и все още не е необходимо натрупване на много допълнителна информация. Кога може да очакваме да започне добивът на златна руда? Ами на мене като представител на компанията ми се ще да стане колкото може по-скоро, но като реалист ще кажа не по-рано от 5-6 години от тук нататък. А може ли да се окаже повече златото и среброто? Да, това е възможно да се окаже и повече, но също така е възможно да се окаже и по-малко. Всичко зависи от икономическата оценка на установените залежи. Най-важното Възможно е дори ако допълнителните технологични изследвания на суровината се оказват не много благоприятни, рязко да намалее количеството на златото, което може икономически изгодно да се извлече. Добре, значи до 5 години може да очакваме всъщност, че това ще се случи. Ще започне добивът на златна руда. Да, това е една дълга верига от процедури. Да, разбирам. Разрешителни, които просто трябва да се извършат. Да, за нас, в крайна сметка, това е важното. Благодаря ви за това включване. Димитър Димитров, вице-президент на Euromax Resources, фирмата, която проучва терените, за които ви казах, Ракитово и Трън. Много ли са всъщност такива находките в България? Защото аз тук виждам една карта, която в синьо е отбелязано къде е среброто. Сребърните. Западна България среброто. Така. Сребърните, а с жълто златото. Ма то е много жълтото. Ами, много е. Там са основните, така са. Те са направени чрез детайлно изследване, особено в Западния Балкан, след това продължение надолу към Трънско. Даже това находище, което сега е в Трън, е в една меридионална зона, която се пресича с северо-западна, т.е. златна с сребърна. Между прочим, в Трън, първото описание на Трън на злата дава един от големите български учени, професор Петър Драгов. И той дава също много големи перспективи. Но това находище, всъщност, там тези прогнози са и дадени още от по-рано. И те личат на тази карта. Колко злато, реално, има ли такава информация? Колко злато горе-долу има? Колко тона злато има под сега, трябва да ви кажа, че българските земи? В 2001 година, т.е. най-напред в 85-та година направихме национална програма по златото, където аз бях един от главните автори, заедно с покойния заместник председател на комитета по геология, и всъщност от тогава започна едно силно изучаване и в 2001 година ние по изготвени от нас 27 металогенно прогнозни карти на България в различните райони и по други данни ние определихме 13 000 тона злато. 13 000 тона злато? Да, на стойност 142 милиарда долара. Как се възползваме от това нещо? Ние сме се възползвали. А сега, в 2011 година, вече тези запаси скочиха на 20 хиляди. Още повече? Да, и всъщност имаме 1 трилион и 100 милиарда долара. Значи тези 107 тона, къде чухме, са нищо в сравнение с тези... това, което има в България, безусловно. А каква е тази карта, вашата? Сега, тя е същата подобна. Това са моята карта. Да. Тук има един златен триъгълник даден. Да. Това са съкровища, така да се каже. То са и съкровища, естествено. Тук това са зони рифтогенетични, в които
благородните метали, особено от тая група на златото, излизат така сравнително близо до повърхността, а тук са вече сребърните пояси, както ги каза професор Гергелчев, но между тях има и много такива златни уреденявания. Например, тук в северо-западната част на България мината Бор в Сърбия, която е една от най-големите по отношение на добив на благородни метали. Добре, сега се прехвърляме към Трън, където пък откриха 100 тона, но вие ме шашнахте с тези данни, които казахте. Аз мога да ви кажа за Трън колко да, 100 тона ние имаме информация. 100 тона, значи това е 5 милиарда и 500 милиона по днешни. 5 милиарда и 500 милиона тона. Добре, сега там ще се получи по днешни цени на златото. Това е долари. Да, това е в долари. Аз всичко сметам в долари. Добре, сега значи отиваме към Трън, където и репортер Евелина Николова. От нея ще разберем как възприемат тази находка местните жители и тези 5 милиарда и 500 милиона долара. Здравей! Здравей, Иве! Добро утро! Тук всички жители са доста ентусиазирани и то не е от сега, ами от доста време насам. Спокойно можем да кажем, че град Трън е българският Клондайк, защото неотдавна тук в мина Злата са се добивали изключително много тонове злато. Сега какви са настроенията при гражданите и какви ползи ще има за Трън добива на злато, ще разберем от кмета Станислав Николов. Добро утро! Добро утро! Как се приемат тези информации за това, че отново ще се добива злато тук във вашия регион? Ами като цяло те са двустранни. От страна на мина Злата, която е моето мнение, там нямаме нищо против да се добива, поради факта, че се е добивало, че си е мина и че няма да навършим нещо, което сме замислили, т.е. Трън да стане една туристическа дестинация. А къде имате против да се добива? По другия въпрос е вече около Ждралото, което е към село Ломница. Там, където гоним доста туристически дестинации, имаме спечелени проекти за екопътеки, в момента се правят за екстремни велоалеи проекти. Има една идея, в която има всеки политически решения на България и Сърбия да се отвори КПП Банке Петачинци, което е туристическо, оттатък е Погановския манастир. Тоест едната от точките е село Ломница, където всъщност е втората точка, където са пробвали и са установили такова находище, така ли? Да, те са 3-4 точки, мога да кажем, че обикаля града от всякъде. За сега всичко е въпрос на проучване, за да може да се докаже наистина дали има толкова тонове, колко съобщиха медиите или не. И вече къде си заслужава да се случи това и аз се надявам това да бъде мина Злата, защото все пак наистина има значение за местното население, поради факта, че ако това, което се предполага, което наистина казвам пак, предстои поне още година, 2 проучване, за да се случи наистина, предполага, ще бъдат отворени около 1000 работни места минимум, ако това нещо се случи. Тук безработицата голяма ли е? Ами беше голяма до вчера, както се казва, защото вчера получихме една награда за работодател на годината, т.е. от 25% сме свалили безработицата на 5% с програмите за време на заета европейските програми, но това е решение за една година, т.е. това не е решение за напред. Смятате ли, че с добива на злато могат да дойдат пък нови хора в Трън? Ами разбира се, надявам се, смисъл, че ще дойдат и нови хора, т.е. новите стари, защото Трън е доста голяма община, тя е на 6 квадратни километра, но населението доста е излязло от региона. Това е третата община по големина в България. Но населението е доста малко, поради факта, че хората живеят в София. Какви биха били икономическите ползи от ваша страна, от общината? Ами надявам се не само държавата да има икономическа полза и общината, поради факта, че концесиите са на Министерство на икономиката или на държавата, но все пак се надявам общината. Най-важното, което ще бъде работните места, хората да имат работа, но все пак се надявам, че общината ще има някакви икономически ползи. Иве, благодаря. Да. Благодаря за това включване. Има ли още някой, който може да попиташ всъщност какво е настроението или... Настроението ще ги покажем в новините на TV7, когато ще направим обширен репортаж точно къде е мястото, където са избрали да добиват злато. И това, което може да им каже всъщност на всички там, е, че всъщност в България в момента има 13 000 тона ресурсно злато, което лесно може да се добие. Така че и те също ще допринесат с техните 100 тона. Благодаря ти за това включване. Какъв е златният шанс на България? Златният шанс на България, за съжаление, ние говорим за него с професор Гергелчев още от
1995 година. Но открит. какъв е? Скъпо ли? Защо не се е направил да сега? Какви са причини? Сега ще ви кажа малко от историята. Не, по-скоро за настояще, тъй като нямаме много време. Знам, но големи Ал Бош, както го наричаха, беше добре запознат с златните ресурси на страната и на негова съвест, не знам как да кажа, тежи докарването на канадската фирма Dundee Precious Metals, която е добре известна как експроприира богатствата на народите. В Монголия, например, вече ги изгониха. Dundee Precious Metals е измъкнала... фирма, така ли? Да, е измъкнала от нас... в България в момента? В Челопеч Майнинг, от различни дъщерни фирми, са измъкнали около 5 милиарда евро на България, без нищо да са дали на страната. Добре, аз разбирам 13 000 тона, надали са само в това е само в една малка мина, не малка, доста голяма, но една част от златните ресурси на страната отидаха в Канада, в Намибия и имаме ли така такава фирма, има ли такъв ресурс за добив на Значи злато? ресурси имаше и когато наскоро имаше една среща с Аурубис, една голяма фирма, която купи Пирдоп. Да, само да не споменаваме фирмите. Ги попитах къде е златният цех в бившия комбинат Георги Дамянов, защото аз съм влизал там. И къде? Работих в определени секретни служби и съм виждал, че на месец се събира една такава хубава купчина с златни кюлчета. Това беше някъде 86-7 година. Сега какво се случва с това злато? Тези отиват в чужди трезори, чужди банки и в България не се отчитат. Какво значи кражба? 100% и за това се водеха дела, какво ли не. Тето тук аз имам един Но 13 въпрос. 000 тона все пак има. Сега, това е за цяла България. Това за цяла България. Да. Да засегнем един друг въпрос. Колко е синято злато пък от България? Колко е? Синято злато. За горивото, значи, тук нещата са малко по-други. Природният газ в България при сравнително лесен добив не е в такова голямо количество, каквото, например, в Русия. Но въпреки всичко си го имаме. Имаме. При всички може случаи имаме и могат да се откриват още находища. За сега не трябва да споменаваме. Защото чужди фирми го вземат и ще стане същия случай, както с златото. Златото сега ще се изнася. Изнася се от Челопеч, от обогатителната фабрика, злато меден концентрат, изнася се в Намибия. Там завода на същата фирма дополучава злато и мед и всички други елементи, които има вътре. Добре. Всъщност, те не плащат нито данък добавена стойност, нито други. Плащат на България само 3% от годишния добив, който се води някъде. И още нещичко да се каже. Технологията, която те предложиха, е с натриев цианид. 500 тона на денонощие под земята ни натриев цианид. Говориме за златодобив. За Челопеч. Говорим за Челопеч. Не знаем сега в Трън дали няма да използват същата технология с натриев цианид. Има и други технологии, които не са по-малко ефективни, малко по-скъпи, но щадящи природа.